Събитията в Курска област имат силно негативни последствия за външната политика на Руската федерация. Те се случиха в най-неудобния за Путин момент. В началото на октомври Русия е домакин на срещата на БРИКС в Казан, която ще бъде в два пъти по-голям формат. Ще присъстват Иран, Египет, две богати арабски монархии и други. Как ще изглежда Путин в техните очи, не е трудно да се отгадне. Дали руският президент ще има време да поправи пагубните последици от атаката на ВСУ в Курска област? Думите са на Боян Чуков, подготвил съм за вас някои негови изказвания по темата. Както винаги, оставил съм линкове в коментарите и описанието под това видео за тези, които искат да прочитат цялата статия. Сега, събитията в Курска област могат да се разглеждат под много ъгли, могат да се разглеждат в дълбочина, през западната призма, през тази на, както е писал Чуков, държавите от БРИКС. Руската гледна точка всичко може да се изложи, това е едно на ръка, но тук искам да кажа нещо друго. Сега Чуков е прав, че Русия ще изглежда по този начин, т.е. че в някакъв смисъл е уязвима заради тази тази курска офанзива, която се случи, тази офанзива към Курск, но има и нещо друго. Когато говорим за Русия, всеки, който е чел история, разбира, че това не е нищо драматично. Не е нищо драматично, защото руската територия, особено когато е била нападана от Запад, тя е била превземана до определен момент. Сега дори не говорим за превземането на Курск, но тя е била превземана, знаете и, по времето, особено по времето на Наполеон, случая с Москва, после това, което прави Хитлер. Знаем как завършват тези войни, вече е много банално дори да се дават тези примери, но крайна сметка това е истината. Дори да стигне чужда армия до Москва, предвид историята и предвид това, което се е случвало, пак не можем да бъдем сигурни, че Русия ще загуби. Това е истината и тази обширна територия дава на Русия голям спектър от действия. Сега тук Чуков набляга на това, че Путин ще изглежда уязвим в очите на другите държави от БРИКС и техните лидери. Именно заради това е възможно да видим някакви по-остри действия от страна на Русия, но дори и да не видим, честно казано, не мисля, че Русия ще загуби кой знае какви позиции по отношение на БРИКС заради тази офанзива, която се случва в Курска област. Все пак трябва да имаме предвид и как биха били представени нещата, тъй като много неща биха могли да бъдат скрити за пред очите на другите държави от БРИКС. Това, което на мен лично ми прави впечатление, е, че Русия не се възползва по максимално най-добрия начин, да не кажа, че дори въобще не се възползва този прозорец, който се е отворил в момента, именно от инаугурацията на Путин като президент до следващите президентски избори ноември месец в Съединените щати. Това време в момента не се използва и това, което ми изглежда на мен, че прави Руската федерация, е, че по подобие на много държави по света, те също изчакват да видят какво ще стане в Съединените щати по отношение на президентските избори. Очевидно сега не искат да хабят големи ресурси, пари и жизнен потенциал и явно там има някаква договореност. Ако правилните хора поемат рула на Съединените щати, ситуацията в Украйна тогава да се развие по позитивен за Русия начин. Разбира се, тук визирам стъпването на Доналд Тръмп като президент на Съединените щати. Ето как продължава Боян Чуков. Партията на войната в САЩ ликува и говори за правилната стратегия на Байден относно масовата помощ за Украина. Освен това, прехвърляйки войната към Русия, Вашингтон иска още повече да изтощи Русия, да я дестабилизира отвътре и да принуди Путин да преговаря през ноември или декември тази година, но при западни условия. Всечески се вижда, че Запада опитва да постави Украина в ситуация, в която тя да е спечелила нещо от тези военни действия, тъй като към момента Украина не е спечелила нищо и ние евентуални преговори ще поставят нещата така, че на практика всичко да се реши в полза на Руската федерация. Това, което по всяка вероятност се стремят американците да направят, е да спасят излаза на Черно море за Украина, като по всяка вероятност биха били готови да предадат част от източната част на Украина. Разбира се, тук говорим за Донецк и Луганск. Обаче дали Русия би се съгласила на нещо подобно, предвид, че има контрол над голяма част от черноморския извоз на Украина, трудно. И затова се търсят всякакви начини да бъде уязвена Русия,
да се вземе нещо от Русия и да бъде задържано под контрол месец-два и след изборите, разбира се, да се търсят някакви преговори. Това обаче ми звучи по-скоро като план на демократите, защото какво ще се случи, ако Тръмп дойде на власт? Отново намесваме Доналд Тръмп, но е много ключова неговата роля в момента. Какви биха били преговорите, тук някои интересни въпроси могат да се зададат, какви биха били преговорите между демократите и Русия, какви биха били преговорите между републиканците и Русия? Защото тук е много възможно да говорим за едни тотално различни договорености. Тръмп, знаете, че той има, републиканците имат една по-различна насоченост. Там знаете за отношението към Тайван. Тайван се счита за нещо изключително важно за републиканците, докато демократите някакси, не че не считат Тайван за нещо важно, но виждате какво се случва по отношение на Украина. И тези помощи, които вървят към Украина, най-малкото ще секнат, ако Доналд Тръмп и републиканците дойдат на власт. Това, което ми звучи като реален вариант, е Тръмп в действителност да предаде една значителна част от Украина, но да получи гаранции, че Тайван няма да стане китайски. Да получи гаранции, че Израел няма да бъде закачан. Тоест, ето такива неща, които републиканците говорят в последно време. Там подкрепата за Израел е огромна и ако приложат това, което говорят на думи, мисля, че нещата в Близкия изток, ако получат, разбира се, един отпор от Иран, биха станали изключително, изключително страшни. Но пак казвам, тук най-вероятно ще бъде намесена Украина, за да може Израел да, така да кажем, да изплува, тъй като сега Израел е поставен под сериозен натиск. Вече знаете колко държави Израел порази със свои ракети. От друга страна, основният конкурент на Съединените щати, Доналд Тръмп не го крие, това е Китай. И това би било така едно вклиняване между Русия и Китай, а именно Русия да гарантира, че няма да подкрепи нещо подобно, именно Китай да анексира Тайван. Това е хода, който може да така сериозно да не казвам скара, но може да разграничи Русия и Китай. Но пак казвам, Русия от друга страна би получила една сериозна територия от Украина. Няма да се учуди, ако взема дори целият черноморски излъз на Украина. И тук вече ще трябва да се гадае дали това нещо ще се случи или не. Но това е нещо, което виждам като възможен вариант. Операцията на украинската армия в района на Курск също опасно разклати трудно спечеленото отново доверие на руските граждани в руската армия и нейното висше командване. Обикновените хора, не само тези, които сега бързо се евакуират от домовете си в района на Курск, все по-открито заявяват неудобни въпроси, недоволни от стратегията на Путин за водене на тази война, изискващи много по-сериозни и решителни военни ходове, както и отговорност за гласпоменатото напълно неочаквано военно фиаско в Курск. Недоверието към военното командване на Русия, към Путин, няма как да не спадне в този момент, тъй като вече говорим за военни действия на руска територия. Какъвто и да е плана на Путин и на неговото командване, тази реакция от обществото е съвсем, съвсем разбираема. Най-вероятно ще видим контраофанзива, най-вероятно това нещо ще приключи и ще бъде смазано, но това не означава, че това, което допусна Русия по една или друга причина, няма да е удар по реномето на управляващите. Тук Глен Чуков казва напълно неочакваното военно фиаско в Курск. Тук той не пести, между другото, своите упреци, като нарича това, което се случва в Курск, фиаско, и на практика е фиаско, тъй като ако се върнем 2 години назад, когато започна всичко това, колко хора биха заложили на това, че Украина в даден момент ще има свои военни в Курска област. Ще направят офанзива, и то на този етап успешна, в Курска област, на руската територия. Тогава всички си представяха нещо много различно, а именно, че всичко ще приключи за 3 дни. И сега нещата изглеждат, да кажем, много по-различно. Разбира се, не само заради тази офанзива на Украина, но по време на тази война излязоха много въпроси по отношение на руската армия, защо не действа, така ще се изразя, по определен начин, защото вие знаете, Русия на практика бе стигнала до Киев, след това се върна обратно, украинският контранаступ бе смазан, Русия не продължи навътре, така че тук има едни договорености, където със сигурност олигархията участва, и това, което се цели, е на всяка цена да се запази определена инфраструктура в Украина, за да може след това тя да се използва.
ще ви прочита и последният цитат, който съм подбрал от Боян Чуков, след което ще приключа. Известният руски военен анализатор Владислав Шуригин заяви, че военната прокуратура на Руската федерация ще си има много работа. Ще трябва да се отговори на редица неудобни въпроси. Първо, по чия заповед втория ешелон на отбраната, а след това и резервите, бяха изтеглени от района Курск през последните месеци? Второ, защо военното ръководство не отговори на разузнавателните доклади, които предупреждаваха за нападение на ВСУ в Курска област? Защо прикриващите полкове за защита на Курското направление бяха изпратени в друг сектор? Това са въпроси, които само потвърждават вътрешните проблеми в Руската федерация. Има едно нещо, което би я научи относно Русия, и това, че липсва последователност в тези военни действия. И тази последователност липсва, както преди малко загатнах, тази последователност липсва още от самото начало. Руската армия бе последователна, нямаше да й се наложи да стига до тук, да губи толкова жертви, да задълбочава този проблем. Ако руската армия бе последователна, дори без да използва неконвенционални оръжия, тя щеше да реши всичко това наистина много бързо. Не знам дали за 3 дена, но със сигурност до сега щяхме да сме приключили. Тези въпроси само биха могли да отворят ни вътрешни раздори, разбира се, ако бъдат подадени на правилното място пред съответните хора. И това, което на мен прави впечатление, е, че Русия тепърва има да продължава да изчиства своите недоразумения вътре в Руската федерация. Разбира се, тук не бих заложил на това, че вътрешните недоразумения са чак толкова големи, за да съборят Руската федерация. Ако те бяха чак толкова големи, мисля, че най-малкото, което е, нямаше да видим Путин отново избран за президент. Тази война нямаше да трае 2 години. Русия щеше да падне, така да го кажем, образно, недълго след започването на войната. Само че тук едновременно, както Русия няма последователност в своите военни действия, тя също така и в един режим на печеливш от войната. Така че предстои да видим какво ще стане. Аз лично пак казвам за Курска област. Това, което се случва там, това ще бъде преодоляно. Русия ще си върне позициите. Считам, че това ще се случи до ноември. Не считам, че Украина може да окаже чак такъв натиск, за да задържи или пък камо ли да овладее цяла Курска област и да я задържи до ноември. Не ми изглежда, честно казано, реалистично. Русия ще си върне Курска област, но по всяка вероятност ще има големи турбуленции вътре в военното командване на Русия, тъй като знаете, след нещо такова, след такава грешка, пак казвам умишлена или не, в Руската федерация има промени. А и честно казано, това е логично. Благодаря ви, че ме изслушахте. Ще ви оставя линк за телеграм канала на Боян Чуков, където може да намерите тези негови изказвания. Ако искате да подкрепите мен и канала, може да го направите като се абонирате за канала, да оставите харесване, коментари и така нататък. За допълнителната подкрепа знаете, че има PayPal и Patreon. Всички линкове съм оставил в коментарите и описанието под това видео. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.